Започваме работа по апгрейд на аудиосистемата на Audi Q7 2020 година. Автомобилът при нас е оборудван с по-високото фабрично ниво на аудиосистемата, или както казваме на български, с Bose. В багажника имаме многоканален усилвател, който захранва суббас и множество говорители, които са разхвърлени из купето. За да подобрим тази аудиосистема, първата стъпка, която ще предприемем, е да инсталираме нов 12-канален DSP усилвател Helix V12 DSP. Него ще го свържем към фабричната мултимедийна и аудиосистема по оптичен път, като по този начин ще гарантираме перфектен трансфер на сигнала от предната мултимедийна система към новия усилвател. Преди това обаче ще направим акустични измервания, за да разберем какво всъщност представлява фабричната Bose аудиосистема. Да започваме работа! Сега ще направим няколко акустични измервания на фабричната Bose аудиосистема. Към лаптоп, чрез USB кабел, сме свързали линейен микрофон Mini DSP UMIC 1. Заредили сме софтуер Room EQ Wizard. През фабричната мултимедийна система ще пленем розов шум и ще видим какво се случва. На тази снимка виждаме резултатът от измерванията, направени на фабричната Bose аудиосистема. Имаме силно изразено нискочастотно възпроизвеждане с ясен пик на около 45 Hz. Средночастотният диапазон е нелинеен, със значително по-ниско ниво спрямо ниските частоти, а при високите частоти възпроизвеждане след 10 кГц поради някаква причина просто липсва.
Това е фабричният Bose Subwoofer в нашото Audi Q7. На този етап аудиоинсталацията ще остане с него и няма да го подменяме. Сега ще ви покажем какво представлява. Това представлява говорителя. Не е нищо впечатляващо като изпълнение. Това е бас-рефлексна конструкция, пластмасов обем. Ще обработим с виброизолационни материали, за да я подсидим възможно най-много и да извлечем максимума от този модел. Това е измервателна апаратура на Dayton Audio DATS V3. Ще пуснем импедансен свип на тази бас-рефлексна конструкция, за да проверим резонансната частота. Това ще ни даде някакви насоки, какви настройки на нашото DSP да направим, за да извлечем максимума от този фабричен Bose Subbass. Тук виждаме, че резонансната частота на тази бас-рефлексна конструкция е 36 Hz. Това ни дава насоки, какви High Pass и Low Pass филтри да зададем като кросовери от вградения в V12 DSP звуков процесор. Ето как изглежда финалния файл в звуковия процесор на Helix V12 DSP. Тук отгоре виждаме наименованието на всички канали, на които вече сме направили индивидуален еквалайзер. След като сме измерили всеки говорител по-отделно, от виртуалните канали правим нова настройка на цялата лява линия и цялата дясна линия заедно, за да получим еднакво ниво на високочастотните говорители, средночастотните говорители и мидбасите във вратите. Измерихме време за късненията, като зададохме индивидуални закъснения за всеки един от 12 говорителя, които се намират в купето. Сега ще ви дадем бърз пример колко голяма разликата в звука между левия и десния мидбас. Ще спрем голяма част от настройките тук, за да е по-ясно. Това е еквалайзера на преден ляв мидбас във вратата. Това е еквалайзера на преден десен мидбас във вратата. Сами виждате колко голяма разликата между двата, за да постигнем звученето, което целим накрая. Инсталацията в това Q7 вече е завършена. Какво всъщност направихме? На мястото на фабричния Bose усилвател в багажника инсталирахме по оптичен път нов 12-канален DSP усилвател Helix, който захранва всички говорители в купето, а за захранване на суббаса добавихме микроусилвател Match M2.1, който подава 350 W номинална мощност към фабричния Bose субвуфер. Как подхождаме, когато настройваме DSP процесорите на новите усилватели в автомобили като този? Ние знаем колко говорители има автомобила, но не знаем точно какъв вид са и какви са техните възможности. За да бъдем по-точни, това Q7 има мидбаси в предните врати, централен говорител, средночастотни говорители, два комплекта високочастотни говорители отпред, басови говорители в задните врати и сараунди, които се намират отзад на тавана. Допълнително, естествено, има и 20 см суббас. Когато правим акустични измервания, първо пускаме малко по-широк частотен диапазон на говорителите при ниски нива на звук, за да видим какви са техните възможности. По този начин преценяваме какви кросовери да зададем, за да не се получат механични повреди при високи звукови нива. След това правим индивидуални акустични измервания на всеки говорител по-отделно.
Не може да си представите колко голяма е разликата на левите говорители спрямо излъчването на десните. Това се дължи главно на позицията на шофьора и нееднаквото разстояние, на което седим спрямо всеки един говорител. Левите мидбаси ги чуваме под много остър ъгъл спрямо десните, които свират почти директно към нашите уши. Затова е нужно индивидуално настройване на левите и десните канали, за да постигнем звученето, което желаем. Сега ще ви покажем и финалната графика на звука, която успяхме да постигнем чрез няколко часово настройване на вградения звуков процесор в новия 12 канален усилвател Helix. Измервателният микрофон е при нас. Сега ще пуснем малко по-силно розов шум и ще ви покажем финалната графика на възпроизвеждането на това Audi Q7. Тонално аудиосистемата вече звучи в пъти по-добре спрямо с фабричния Bose усилвател. Постигнахме значителен апгрейд и като мощност. Благодарим за вниманието и очаквайте още интересни инсталации от процеса на нашата работа.